Българина, ако не празнува Нова година и не отиде на море, годината му не е добра. За Нова година не знам дали ще празнувам, но за морето, сега ще ви разкажа. Както всичко останало, щастието не е само в крайната цел, а и в процеса. Като правенето на деца, например. Ходенето на море за мен е много прост процес. Вземам си колелото, заставам на връх Колм, карам 600 км и финиширам на нос Емине. И между другото, ще се насладя на всички върхове по пътеката, ще видя изгреви и залези, ще ям най-вкусните гозби от хижите в Балкана и ще пия вода от най-чистите планински извори. Животът ми ще е прост. Ще ям, ще пия, ще карам и обичам. Всичко това е Колм Емине. Да стартираме. Така и... Където са където ма смени с него. Кой бе? Няма проблем по принцип. Запушваш нищо. Така. Там има и сянка повече. Аре. Мога да кажеш на то да има дари. Мен ми е мъчно, отивам да плача. Не да плачеш. Аз отивам на хубаво място. Ще се върнеш. Ще се върна. Цял ли? Естествено, че цял. Това за какво си го взел? Да се го мириша. Къде си ти обувките? Обувките са в колата. Сега няма ги обувам после. Телефон си взема само. Си чувам. Телефон, ключове. Айде, това е. Имаш ли кеш? И тя ключи отзад ме. Кеш имам, изтеглил съм. Айде. Най-накрая отиваме на Колм Емине. Б***и живота. Скапа. Пълъци ще карат колела, аз ще го изтичам по-бързо. Ще го изтичаш, да. Намери ли къде ще тичаш? Не. Не си гледал нищо? Не. Айде вечер ще обсъдим набиране. Къде ще тичаш? 2-3. Нали банкет има? Банкет има, да. Аз няма да си давам много зора за банкета, че трябва да стане в 3 без 10. Ти трябва, кога ще станеш? Айде! Тръгвам. Тръгваме. Айде да товарим. Само си хотя да заключа горе. Добре, аз ще го натваря. Така ли да го качвам? Да. Нещо специално за карбона? Не. Качваш, стягаш, няма грижи. Това не е честно, бе. Дали? Не е честно, да. Няма да бързаш, защото... Не. Колко е леко, браво. Я само ми откопчай едната копчулка предната. Да. С това ще изтича шамбарица. Направо назад на гул. Не е супер е леко, браво. Пупу. Колко е леко? Не знам, струва се много леко. В сравнение с орбеята е перце. Аз тук съм го накупил. Ние ще спим на новата хижа. Да, въпросът е да не ги забравиш. Няма да ги забравя. Не знам дали се слухва или не, Ама то... Ние няма често да снимаме. То има някакво яко спуска. Да, някакво каране такова, да, нали, на сингъл трак, на билто, панорама, там където са около вежа, около на амбарица. GPS-а взели? На амбарица. На амбарица задължително. GPS го взех, да.
фанта, какво беше там, десерт. И накрая трябва ми вика, 11 евро. Един приятел прави такива. Ти продавали на теб с ДДС, ти трябва да го платиш като данък. Ама то трябва да... Те правят много фирми, правят някакви продукти. Да. Това... Тоест отзад фирмата отварят и затварят фирми, ама кога ги затварят? Не ги отварят, просто продават с 50-100 фирми. Да. Както там Next. Да. Той ще си там. Този също не ми трябва, само тези са. 3 кабела имам, 3 станции имаме. 3 станции мога да зареждам едновременно, 3 устройства. Сега нагоре да Какво ще го правиш? Я да пробваме това да го вкараме навътре леко. Не така. Я го бутай ти надолу аз. Влиза? Влиза, да. Колко да го вкарам? Стига. Добре. И пак така тегаво върви. То по-скоро я го дърпай сега. То по-скоро и тук има нищо. Ми направи впечатление, че нищо по-различно е, ама няма да се играем с това сега. То си беше така по принцип, тъй че... Така, да. То може би не е лошо вече да смениме и това. Кое? Жилото и бронята. Да ги сменим? Еми да. Защото това жило се е такова, вътре в бронята се изтърква и става... Почва по-трудно да се движи. Не знам, не съм го тествал толкова дълго. Гармин ли? Той пък веднага се свърза, да, Гармин? Веднага се свърза с телефона. И свърши работа. Дай докато сме тук напомпим. Да. Колко е часа? 3 без 10. О, ужас. Спали? Идеално, да. Браво. Доста. Ти? Спах и аз малко. Само по голяма нужда. Тук спът някакви лъвове. Така. Опалянка. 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 Спите ли, момчета? Опалянка. Оп. Така. Оп. Опалянка. Отиваме на море. Извинете, вие към носа минали сте? Да. Айде да ходим към... Любимото разсъмване е от Хижеком до Връхком.
О, колко е готино тук. Да, велико е тук. В 9:15 пристигнах на Тръстеная. 4:33 тръгнах от Връхком. Трябваше да тръгнем в 4, но 4 без 15 на Цецо му се щупи колелото. Щупи се дерайлера, той е електрически. Някакво пинче се щупи и нямаше как да се оправи. И аз продължих сам, той се върна за София. В момента го прави и ако успее, ще дойде на Витиня. Ако го направи и успее, нали, ще го докарат на Витиня и ще продължим заедно. Починах си аз 30 минути, закусих обилно, 2 сандвича, вода напълнихме за дългия път до Витиня и тръгваме по график. 10 без 15 сме на пътя. Ето и плантацията на Витиня. Със свежи сили продължаваме напред. Е, такова е до Витиня. Гори, горски пътища, тук там е някой могила и това е. Ей там дойдох. И трябва да отидем до този връх, мисля. И още една ясно от него последния. Мисля. Този и там. Е, това е страхотна вода. Пътеката към Зла поляна. О, ужас! Буквално отпред и отзад пътека няма. На Витиня спрях. На туристическата спалня имаше човек и беше направил таратор. Майко! Студен таратор след 100 км.
беше направо като рождение. Два таратора, една кола, нов човек излезе оттам. Има още 26 км и около 800 метра качване. До тук 4000 метра денивелация. След това утре, ако се събудя и стана и тръгна, ще има море. Ама не знам. Последното било и отиваме на вечеря. Малека съм гладен. И съм жаден. А това е най-хубавото на Кома Мини. Че си гладен и си жаден и всичко е супер вкусно. И ако ти се караш. Ако ти се гледат гледки, гледаш. Всичко е прекрасно на Кома Мини. Едно такова. Айде. Благодаря ти за всичко. Мерси, не ми Че ни нищо. върнем към живота пак. Гаде, нали за това сме тук? О, хайде. Опа. Благодаря. Айде, чао. Часа е 6:34. Тръгваме от Кашана. Трябваше да тръгна преди 20 минути, ама поспах докато се наглася. Че вечерта беше ужасно. Днес цял ден ето това ще правим. Това невероятно красиво било, безкрайно. Трябва да го минем цялото, даже и да го подминем и да стигнем до началото на високите части на Централен Балкан, а именно до Добрил. Малко тъпо, че съм сам, ама някакво направи просто това колело му изигра много шега.
Почват качванията. Още не съм стигнал до Петте чучура, емблематичната чешма на билото на планината. Добър ден! Здравейте! Ти как се казваш? Оп. Този звук е супер скъп. Тая вода тук е безценна. Безценна е. И тук Великия Вежен. Прекрасен е. Отивай към него. Това е зад връх Вежен всичко. Оставам назад. Много е красиво. Обаче е просто безкрайен Балкан. Безкрайен е. Нагоре-надолу, нагоре-надолу, подсичане, нагоре-надолу, нагоре-надолу, едно малко подсичане, нагоре-надолу. Качих връх Вежен. Голямо щастие, че това вече мина. Много е трудно тук. Той Троянския Балкан е брутален. Нито можеш да караш, нито можеш да буташ. Не върви колелото и на гърба не върви. Не, всъщност на гърба като го кача, добре беше. Това не мога да се опише. Колко е вкусно. И водата, и баницата на мама Данче от Кашана. Не може да се опише. Така. До тук. И там е хижата. Ето тук е хижата. Даже и беклемето се вижда. Това е беклемето. Има път. Обаче тук са застанали два бора, се едно ми искат пари. Яката пътечка. Тук внимавай с пътя. Просто е велико. Велико е. Почнах да възстановявам движение. Плюс тук що на беклемето бяха Цецо, майка му и Ради. Бяха дошли на разходка днес до Козна стена и решили да ме изчакат, да ме видят. И ме изненадаха с боровинки. Набрани, прясно набрани. Бяха толкова вкусни. Две шепи.
И сега отивам към Дерменка. Няма да успея да добрива, защото много се изморих. И така. Одеялото тая вечер. Само че тук шрапнел е фръкнал. И изкъса одеялото. 6 часа. Тръгваме от Дерменка. Задната гума малко спада, ама супер. Коме мине at its best. И това нагоре. До амбарица така. Уха! Просто е невероятно. Ей, там е Ботев. Вижда се зад пирамидата, се вижда една ракета. Това е Ботев. Пътечката ми е това. Така. Така. И трябва да се качим. Е, там на сянката. Така, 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 така.
Нещо си приказвате. О, хайде пак. И така 10 пъти на ден. Минимум. Часа 1:15. Тръгвам към тъжа. Минали мазалът, после ще има каране. Бутам си тук в гората от тъжа към мазалът и си замислих. Като влязох в кашана, мама Данче ми викаше: "Ей, този хубавец! Ей, този хубавец!" Сега, за мен извода е един. Коме ми не ни разхубавява. Друг отговор няма. Айде. Ето на връх Шипка, нашия сменя гума. Не, прави гума за 5 ден днес. Гумата има вече 5 фитила. 5 фитила има. 3 дупки и 5 фитила. Айде. Цял ден така. Помпи, мамо, помпи, който няма акъл върти педали на връх Шипка, до коме мене за една баня щупи краката. Залези да искаш. Велики са. По случай. Ева си, отивам да пия бира. Седем половина, хижа Бузлуджа. Още не съм тръгнал, много бях изморен, поспах. Само искам да ми покажа, това са ми чорапите за 3 дена. Тая сутрин ги бях оставил, с нощи ги бях оставил навън. Се събуждам, кучето си играе с тях. Просто ще ги хвърля. Така, днеска е по-лежерно. Мисля да отида само до Чумера, защото съм много изморен. Че да не предобрем. Ай... Тук работата не е много добре, да пробвам на Чумерна да го правя хубаво. Яката работа. Преди прохода на Републиката. Продължаваме към Чумерна, минах Буковец. На Чумерна ще решим какво ще правим. Часа е 3:15. Ще видим сега. Това е положението от Чумерна към Котел. Хубава Букова гора. И аз самичък. Малко ме шубе, ама много мразим този етап. Много ме шубе тук. Съм сам. Ей, това е. Ей, такова е цялото. С едни чучки. Нагоре-надолу, нагоре-надолу. Дано да стигна до Котел.
Някъде преди заслон Вратник ли съм, не съм сигурен, преди изворите на Камчия и тук има една чешма. Църцори наоколо и водата е прекрасна. Ето тук се намират изворите на Камчия. Там долу в гората на 50 метра са изворите на река Камчия. Ето където пише вода. Но аз трябва да минавам, защото трябва да стигна тая вечер на време в Котел. Ега яките гори. И нещо като шукне и адреналина ми направо излита в червеното. Уху! Колко съм щастлив. Излязох от гората. Днес цял ден в тия гори направо ми писна. От Чумерна до тук. Само едни дълбоки, букови, дъбови гори. Хубави се да, обаче си сам в нищото постоянно. Ето. Котелските поляни. Уху! Ко става, момчета? Накъде тръгнахте? Айде с мен до морето! Чуха морето и избягах. Кой знае къде го е там? 3 часа. Град Котел. Последна атака за морето. Излязохме от Котел. След малко фащаме към Върбишки. Добре, върви. Минахме Върбишки проход и се отправяме към Ришки проход. Последния труден проход за деня. Минем ли Ришки, там има едно леко качване и вече влизаме в морския климат. И се доближаваме до морето. Има шанс днес да видим Емона, но има още много. Два пъти се загубих вече. Ама нормално. Аз не знам, буден ли бях, спях ли, докато карах. Заслон Хазим горския. Като хубав дебит. Студена водица. Часът е, не знам, около 11. Трябва да се кача до последното гадно качване по камъни и после вече по-лежерно каране и може малко по-бавно и да ходим на море. Два 45. Лягам ей тук за малко. Ей така. Дремна за 15 минути.
Много перипетии днес. Бързах за... Как се казваше селото, боже? Козичино. Загубих се, въртях се в една нива. Хората се чуеха, оралия, косялия на GPS-а. Обаче след това се оправих, намерих пътя, дойде ми енергията и в момента се чувствам много добре. И се надявам времето да се задържи и следващия клип да е от морето. И слънцето ме изпраща. Довиждане! Последните 3-4 км до морето.